Айде сега да се представим. Здравейте, аз съм Силвия Болярска. Аз съм Христо Донев. Добре дошли вкъщи на дивана. В уюта на нашия дом. Напоследък доста често пускаме хора в дома си. В личното си пространство. Да. Метафорично, но все пак, да. Ами, това не е подкаст. Ние решихме просто да си поговорим и понеже и двамата отдавна си мислим да снимаме някакви неща, решихме да ги заснемем заедно. Аз все пак си го наричам подкаст епизод, защото не знам. Много ми харесва на Лили Гелева подкаста и някакси сега се вживявам, че снимаме подкаст. Добре, може плюс, и подкаст че, ето, това е тренинг за като започнат да ни канят по подкасти. Да, започнете да ни канете по подкасти. Да, ние бихме участвали с голямо удоволствие. Имаме какво да разкажем. Да. Ами добре, да си започнем с... Всъщност ти кажи, обяви темите, по които ще приказваме. Нашия подкаст епизод. Аз да ги обявя. Да. Ами решихме да говорим за каненето на хора, на приятели най-вече, на наши събития, било то концерти, театрални представления или събития цялостно, които аз или Силвия или заедно имаме участие. Защото напоследък, особено през февруари, пък и март, имахме доста разнородни събития. Имахме едно събитие заедно, всичко, което не казват очите, поетично музикално представление. И отделно ти си имаше твоите представления, тук в София и извън София. Аз имах моите концерти, най-вече в София. И просто, да, случват ни се подобни неща на двамата по различен начин, но общо взето цялата работа дойде от това, че и двамата малко се изнервихме се, да, направо си се изнервихме. Да. Че има, аз само довърша това и ще ти оставя ти да си изкаже твоето мнение. Та изнервихме се, че има един тип хора, които всеки път като си говорим, почти всеки път като си говорим, са такива, айде, кога мога да дойда да ви гледам, да ви слушам, да дойда на твое участие и аз съответно казвам, ето тази дата, ела да гледаш, да слушаш, ако не можеш тази, ето ти втора дата, при Силвия по същия начин и тия хора винаги питат и почти никога не идват. Да. Ами това е казуса, хора. Мили любители на българския театър и музика. Да, сега като си говорим как да направим клипчето, си казахме, че не искаме да бъде назидателно под никаква форма. Това си е просто разговор между нас. Но аз тия дни се чудих как да пусна нещо в социалните мрежи, с което да адресирам този проблем. Защото той е проблем, то наистина е проблем относно това ти като независим артист или като в смисъл, нали, артист на свободна практика от гледна точка на това, че съм актриса и като музикант, който сега се развива и развива свои собствени проекти и концерти и така нататък. Много е трудно да си привлечеш публика и то е трудно не защото няма хора, ами просто защото ги мързи. И ти когато дори ги пуснеш с покана или пък ги поканиш на концерт и кажеш, добре, ще пишат гест листа, няма да плащаш вход, някакъв вход от 10 лева, които са ти, като им нищо. В смисъл, 10 лева са 2 бири. Да. Даже на някои места бира и половина. Да. И просто някакси опитвайки се да не е назидателно, ще кажа, че
Че не струвате! Шегувам се. Ами не, че просто е безмислен въпроса вече къде мога да те гледам, защото нали, на мен много често ми се задава къде мога да те гледам. И аз изреждам 4-5 дати и давам покани, предлагам покани, защото имаме право на 2 покани. И никой не идва. Или, примерно, добре, ще дойда, ти надписваш поканата, взимаш и накрая човека не идва. И сега, когато ние с Христо започнахме да правим нашето си представление, вече в сцена Спам, в началото имаше хора, които бяха, кога ще го правите пак в София, защото ние един път го играхме вече в София, след това гостувахме в Разград, да. И след това хората бяха, добре, кога може да ви гледам в София, на мен ми е много интересно. И ние си казахме, добре, има някакъв наплив от хора, има които... интерес някакъв. Да, които ще дойдат и това си е наш проект. Той не е финансиран от НФК, той не е към държавен театър. Това са абсолютно в същинската част независими стихотворения, защото нямаме стихосбирка, и на Христо независима музика, защото и тя не е спонсорирана. И всичко е някакси от нас и реквизита са си наши лични вещи и всичко си мъкнем сами. Ние нямаме сценични работници, всичко си правим сами. Христо оправя прожектори, аз се занимавам и с другото озвучаване. И това всичкото, което изброих, седи зад това е датата, ела, каняте, и човека, който е такъв добре, да. Супер, много готино сте го направили. В крайна сметка, доста хора ни питаха за всичко, което не казват очите, и накрая дойдоха 15 човека, половината от които ние не сме ги канили. Да, всъщност цялата тая тема дойде и на двама ни по-така ярко, точно с всичко, което не казват очите в София. Защото реално бяхме говорили и двамата с доста хора, приятели, познати, които имаха желание, бяха казали да, ще дойдем, много готино, и в крайна сметка не дойдоха. В смисъл, никой не е длъжен да идва. Това е така, да. Въпросът е, че наистина като си говориш особено с приятели, те искат да те подкрепят по някакъв начин и след това ти им даваш тази възможност да те подкрепят. Те казват да, ще дойда, и не дойдат. Тогава е най-тъпото. Ако кажеш, супер, това, което правиш, просто не ме интересува. Да, окей. Окей, или ако дойдеш веднъж и ми кажеш, тази музика не е моята, супер, че се занимаваш, или в случая с нашето представление. Идваш, виждаш и си такъв, супер, евала, но не е моето. Естествено, никого не задължава. Да, това е ясно. Аз тук само искам да вметна едно нещо, което си мисля от известно време, че като прохождащи, да наречем така, прохождащи артисти, да каним приятели е важно. И според мен за приятелите, които подкрепят приятелите си артисти, също е добре да са активни. Не знам дали добре се изразих. Но това, което искам да кажа е, че осъзнах, че е много по-важно да достигнеш до хора извън кръга ти на приятели. Да, така е. По най-бързия по най-бързия начин, защото кръгът ти на приятели, то е супер и е готино, естествено, да те подкрепят приятелите ти, но за да се разшири кръгът от хора, който знае за това, което правиш, трябва да достигнеш хора извън приятелския ти кръг. По принцип, един от начините да стигнеш до хората извън приятелския ти кръг е когато твоите приятели дойдат и кажат на други хора. И кажат на други хора и го споделят. Нещо, което сякаш тук в България, или всъщност не знам дали да кажа в България, Аз мисля, че навсякъде е така. Генерално по наблюденията ми за дори някакви такива артисти, които следвам в Инстаграм,
и са по-малки, нали, не говорим за някакви хора с супер много последователи, те се оплакват от същото нещо. Пак от това, че не могат да си намерят своята си аудитория, защото малко или много, като не си някъде, примерно в някакъв държавен театър или в, не знам, някакъв лейбъл, който чисто пък, нали, от музикална гледна точка да те представлява, ти трябва да си намериш сам своята си аудитория. Въпрос обаче е, че този проблем, нали, с приятелите да ти помагат е, според мен, генерално глобален навсякъде. И голям проблем в това нещо е, че понеже го има това приятелство, тези хора очакват ти да не им вземеш пари за билет. Или ти да не им вземеш пари за да дойдат на концерт. И да, обаче ти като имаш 2 покани, или като правиш независимо представление, в което ти не можеш да си позволиш да не вземеш пари на хората за билет, защото ти трябва да си платиш наема на самата зала. Или, примерно, като ги каниш на някакъв концерт, ама ти имаш 3 свободни места в гест листа, или там, или 5, каниш, примерно, 15 човека. Не можеш всичките да ги пуснеш. И винаги го има, и това го забелязвам дори по хора, които не се занимават с толкова... не се занимават с изкуство, което е така насочено към публиката. Например, Ели с свещите. В смисъл, това е една от най-близките ми приятелки. Тя прави свещи. Някъде ще оставим линкче към нейната страничка. Тя прави свещи. И някак си се очаква да ги подарява на близките си хора. Въпреки, че тя е вложила супер много пари, супер много време. Материали, време. Точно. Да. И аз като започнах да правя тия керамичните неща, керамичните изделия, супер много хора ми писаха: добре, ти сега да ми подариш такова, ти да ми направиш такова. Почнаха да ми се пращат някакви дизайни, които да изработя, и същевременно съм такава. Мен ми е много приятно да ги направя тези неща. Въпросът е, че глината струва пари. Времето ти струва повече пари. Да. И това е проблема и с нашите изяви. Защото те виждат, че за всичко, което не казват очите, трябва да дадат 20 лева за билет, или за твоя концерт входа е 10 лева, и тук вече, той Христо няма да ми се разсърди, или тя си иска, няма да ми се разсърди. И малко го има и това, че хората, които не те познават, те са такива: окей, добре, това е някакъв непознат човек, нека да видя. Да, хората, които не те познават, точно, те са любопитни, защото ти си, в тяхните очи ти си просто нов артист, който прави нещо. Музика или театър, или глина, или каквото и да е. Не глина, а керамика. Хората, които те познават, те всъщност те познават тебе, Силвия, и мен, Христо. Някои от тях, нали, са запознати, но други далеч не са запознати с Христо или Силвия, артиста. Така е, да. И е малко неприятно, когато трябва да се обясняваш на приятел, че трябва да си плати. Според мен, те са първите хора, които да си платят, за да те подкрепят да направиш нещо. Да. И пак казвам, ако, нали, не ги кефи, окей, но без да си разбрал дори какво правиш, това е малко... Да, тъпо е. Тъпо. Само това за гестиста, където каза, забавното е, че имаше няколко човека покрай концерта ми с Оги 23 в бар Петък, се казва 20 годишнината, които, нали, съм ми писал, съм ги канил на участие с другите групи, които свиря, и по една или друга причина, нали, да кажем, не са успели, не са могли или просто не са искали, но не са дошли. И в един момент не сме си писали супер много време и се появява съобщение: много яко, Оги 23, има ли място в гест листа? Да. И аз съм такъв, нали, отговарям доста любезно и възпитано, но все пак вътрешно съм: брат, чай малко. Да. Ние първо не сме си говорили от много време, второ всичките ми покани за друго, което правя, нали, са били по един или друг начин отхвърлени изведнъж, защото, нали, това е вече по-голямо име и с такива, дай се възползвам. Да. Не, тъпо е. А другото нещо, което мене жестоко много ме побърква, е когато каним хора дори когато е вход свободен, като каним хора и трябва
ден преди събитието или в деня на събитието, пак да ги подсетиш тези хора да дойдат. Значи, те седат чисто като зрители, нямат културата да са такива добре, или примерно ако трябва да дам покана на някого, да ми пише така и така, нали, подсещам те за билета, благодаря ти, подсещам те за еди какво си, това ще се състои ли, нали, ако е някакво събитие, а не аз да трябва да подсещам човека, че ще му дам безплатно, той да влезе, да дойде да гледа. Нали? Да, реално, когато си купиш билет за Народния театър, примерно. Да, мен няма да ме подсещат. Без значение дали Народния театър, за представление в един кой си театър. Да. Няма да ти пратят подсещанка от театъра, абе знаеш ли, че днеска ти е... Да, днеска си на постановка. Днеска си на постановка. И тук искам да вметна нещо, което аз съм си мислял, нали, представления в Народния театър, в 199 и така нататък, Оги 23 групи такива, които се ги знаят, нали, да кажем, че тях хората вече ги познават и имат интерес и за това, нали, се сещат и искат да отидат и така нататък. Ние, като артисти, които правим нещо, нали, артистично, по-различно, също е важно да събудим интереса на тези хора, за да дойдат те. Нали, той не е само еднопосочен проблем, да го кажем. Също е важно продукт, който нали, правиш, да бъде интересен, за да може да хване аудиторията. Обаче тук за мен идва един, нали, преломен момент, в който ние може да направим всичко по силите ни в социалните мрежи, да изглежда това нещо интересно. То да хване интереса, обаче, понеже, нали, дето си говорихме, те пак ще го правят, или те са неприятели, и не дойдат хората и не видят нещото, въобще интересува ли ги или не, и ти как да събудиш този интерес, за да може после, нали, да достигаш до повече хора и да правиш по-големи представления и така. Малко е като снежна топка. Ако едното стане, другото ще стане. И като се спре в един момент, няма как. Аз гледах, излезе ми в Инстаграм едно клипче. Тя е една девойка, която започна свое студио за глинени изделия. И тя беше казала, че аз си напусна работа, която беше много добре платена. И си каза, че когато си артист и напуснеш работа, за да се фокусираш върху това да си артист, времето ти стига за всичко останало, но не и да правиш изкуство. Защото ти трябва сам да си промотираш представлението или албума, или песента. Сам трябва да си го репетираш, сам трябва да си носиш декори, реквизити, да си правиш осветлението, да си измисляш костюмите, да си пишеш текста, ако не вземеш, нали, вече готов написан текст, нали, някаква драматургия. Да го промотираш сам, да каниш хора сам, да си счетоводител и всичко останало сам. И в интерес на истината си мисля, че хората не се интересуват от това. Те си казват, искам да ви подкрепя, искам да подкрепя, да кажем, независимите артисти, но да ти го кажат това, на тях им е достатъчно, че те подкрепят. Просто да ти кажат, подкрепям те супер, нали, но да, подкрепяш ме, но като не дойдеш да гледаш, не ме подкрепяш, защото аз давам едни пари за наем и после не мога да си ги избия. Защото малко или много, колкото и да е, нали, такава тема табу за парите, на хората им трябват пари, за да създават изкуство. Колкото и да го правиш от нищото, нали, ето, защото ние всичко, което не казват очите, като някакви средства някой да ни даде, никой не ни е давал, ние си го направихме. Въпросът обаче е, че ако трябва да се издържаме само с това нещо, това е абсолютно невъзможно. Или само с твой албум, или само с независимите ни проекти. Това е абсолютно невъзможно, именно заради факта, че хората нямат, и напоследък го забелязвам много, хората нямат културата да подкрепят наистина. Да дойдат да гледат, да дойдат да слушат, да извършат действие някакво спрямо тебе и спрямо изкуството, което създаваш, а те са такива, добре, много хубаво пееш, много хубаво играеш, как знаеш, като не си ме гледал? Да.
тук да вметна само и другата гледна точка, защото това е цялостен, нали, в целия свят, да го кажем, е проблем. И той е, че ти в момента навсякъде, нека се фокусираме в България, и по-скоро София, защото не е навсякъде, не е в цяла България, в малките градове, но в София има едно пренасищане от събития. Да, така. Всеки ден, навсякъде има събития. Билото театрални, музикални, куизове, въркшопи, работилници и така нататък. И като един човек, нали, най-просто казано консуматор, също е трудно ти да си отделиш времето за всичко, нали, да си имаш време и за себе си и да посетиш нещата, които искаш, и да имаш парите, за да посетиш нещата, които искаш. И сега до някъде ги разбирам хората, че примерно те виждат, че в един и същи месец има, да кажем, концерт на Лени Кравиц в Бургас. Има представление на Бърнард Шоу. То не беше на Бърнард Шоу, но по Бърнард Шоу в Народния театър. И това е стих X пари. И отделно виждаш, че твоите приятели правят, нали, независим театър, който билет е още 15 лева и ти си казваш такъв, нали, добре, аз отида на тези големите неща, където не мога да ги видя толкова често. И тия 15 лева няма да мога да ги дам. Нали, аз ги подкрепям с моето присъствие, но реално искам да отида на тия големите неща, защото Лени Кравиц няма да дойде. Тук в Народния не знам кога пак ще се играе тази пиеса. Оръжието и човека, да. И съответно, нали, той и ние всички сме бомбардирани постоянно с супер много реклами, събития и така нататък. Така че разбирам и факта, че, нали, не всеки има възможността физически, нали, финансово и с времето си да подкрепи. Но пак е въпрос на организация и реално, нали, казваш си, ето този месец не мога, но наистина ме кефи този проект, другия месец тия 15 лева ще ги отделя. Ами да. И също така идва и момента, в който ти си казваш, нали, ето аз давам тия пари за Лени Кравиц, тия пари за Оръжието и човека, 15 лева или 20 нямам за независим театър, но все пак имаш да изпиеш 15 коктейла. Ами да. В там колко си вечери. Сега това е, нали, не е осъдително към никого, просто е факт. Ами да, защото някакси хората разграничават парите си, вложени в изкуство и в своите глезоти. Защото може да не изпиеш тази вечер 3 коктейла, може да изпиеш един и утре да отидеш на представление. Просто зависи кое ти е приоритет. И това с големите събития е така. И аз със сигурност подкрепям това, че когато дойде някакъв такъв много любим твой изпълнител или какъвто и да е артист, е много хубаво да го подкрепиш, защото той идва сега и може да не дойде повече. И сега това ти е шанс. Да, това са, нали, повече пари за билети, но ти имаш този шанс да видиш човека на живо. Обаче тук е това нещо, че обикновено тези концерти или тези събития пускат предварителна продажба на билетите много отдавна. В смисъл, много рано пускат. Вече да се организираш. Да, много рано пускат и те не може да ги сравняваме с по-малките събития до толкова. Защото те, Лени Кравиц ще има в Бургас, да кажем, примерно август месец. Ние играем този месец. Да. И пак е въпрос на това как да си вложиш парите. Но дори да не се занимаваме толкова с това хората за какво си харчат парите и така нататък, по-скоро ако мога така да го адресирам, не е нужно да си говорим празни приказки, защото реално те ме дразнят. Това за мен са абсолютно ненужни разговори. Къде мога да те гледам, кога ще играеш, къде ще играеш, да кажа 5 дати
те да кажат, много интересно, супер, и ние нищо не си казахме. Това бяха едни изгубени 3 минути, които аз да ти обяснявам. Защото аз не мога само да кажа датите, защото те са различни представления. Аз трябва да кажа представлението, режисьора, кога ще го играем, в кой театър ще го играем. И това са едни 3 минути, които са абсолютно изгубени, и аз просто го виждам в очите на човека, че той такъв не ги помни. Той не се стреми да ги запомни. Или още по-абсурдното е, добре, чакай, сега ще си го запиша и си отваря бележките и го пише. Аз съм сигурна, че това абсолютно няма да го види след това. Ами, в повечето случаи да, така е. В някои случаи, нали, като съм споделял на някакви приятели, те ме питат къде ще свириш и аз казвам, ето тая дата, еди къде, нали, тето казваш ти, нали, аз не казвам представление, режисьор. Театър, аз казвам група, дата и бар. Бар, клуб и дата, нали. И някои супер така неочаквано са се появявали с такива дати, нали, ми каза, аз записах и дойдох. И най-често, и това хем ме радва, хем малко най-често хората, които не са ми толкова близки, повече повече внимание отделят на това, наистина да видят коя дата могат и да дойдат. Да, така е. Което е супер, защото явно, че тия хора имат интерес повече от това, нали, да си кажем трите празни приказки. Но хората, които смятам за близки, по-малко правят това нещо, нали, отделят внимание на това нещо, може би защото за тях те са свикнали, нали, че ще се видим и обжето ние се виждаме там да си кажем на здраве, да си седнем да си говорим и така. При теб сякаш е малко по-лесно, защото, нали, като идват на представление, трябва малко умствено да се напрегнат. Да. Това е другото. И не са седнали в бар на столче и си пиват, докато гледат, а реално трябва да пазят тишина, да внимават. Така е, да. И затова е още по-трудно да ги поканиш на театър, когато е нещо независимо, защото те обикновено ходят заради името на театъра. Те не са запознати с режисьора, в повечето случаи, не са запознати с драматургията. И те просто отиват, защото това е народния театър. Или заради името на театъра, или заради така наречените мечки. Ами да, точно. Според мен, нали, да, разбираемо е, но е малко прехвалено. Ами така е. Това е голямата ми мъка, че дори, например, в театрите, които са провинциални, там плакатите винаги са... Няма значение какво е представлението, когато има, нали, така по-известен актьор, той е на плаката. Да. И хората отиват. Когато няма по-известен актьор, хората не ходят. Да. И когато плаката е по-художествено направен, като картина, нали, което е свързано с представлението, свързано с драматургията, свързано с посланието, някакси това пак не събужда никакъв интерес, защото ние... Мързи ни да прочетем кои са имената. То може да пише 6 мечки отдолу, но ако не ги видим така да знаем, мързи ни да прочетем. Между другото, това е... тук ще зачекна една доста по-голяма и дълбока тема, за която днес няма да имаме време, но може да си говорим някой друг път за това. По-рано днеска на това събитие, което бях, дискусията за финансиране на културния сектор в Гьоте институт. Сега не мога да кажа кой от лекторите го каза, но по социологически проучвания през последните 2 години 60 ли бяха или 70, и в двата случая е много голям процент, 60 или 70% от интервюираните хора не са ходили на културно събитие в последните 2 години. Тоест, от всички хора в България, 30-40% ходят, т.е. са ходили поне веднъж на културно събитие в последните 2 години. И тук, нали, това наистина е по-големия проблем, защото да, има пренасищане на събития, но по-големия проблем е, че публиката е една и съща. Ами да, но защото говорим за София, в София живеят толкова много хора, че ти
ако всичките тези хора искат да отидат някъде да гледат нещо, независимо дали билета е 5 лева, 10 лева, вход свободен, защото има много събития, много смислени събития, които са вход свободен, и пак няма хора, и пак никой не отива, и пак са 4 човека, които така са се пръкнали. Да, абсолютно. И не само в София, и в другите градове в България така. Да. Защото са свикнали, да ти кажа по-големия проблем, аз като съм си говорил, нали, с приятели от Разград, като ги питаш какво става, нали, какво правиш, работа вкъщи. Това е живота. И ти казват, нищо не се случва в града. Реално, да, нали, живота в София е по-различен, отколкото живота в Разград и Русе и така нататък. Това е, нали, няма как да се сравнява. Но ако се загледаш в календара културния на Разград, има събития. Има събития, на които човек, ако иска, може да отиде да гледа. Да научи нещо ново, да чуе нещо ново. Но някакси менталитета на хората е много спрял. Ами да, специфично е това да ги привлечеш, и то по някакъв начин, че това, този интерес, който ти си събудил в тях, да не угасне веднага след като приключи разговора ви. Защото има някакви хора, които много се така ентусиазират, когато им кажеш, ето имам това представление или ще правя тук и тук концерт, така. И те са такива, добре, супер, да, правим го, ще дойда, много интересно, много готино. И вашия разговор приключва и този интерес с дните, приближавайки до събитието, той спада. И просто, когато, защото малко или много, нашия най-голям конкурент не са другите артисти, ами са социалните мрежи. Да. Защото ти имаш едни хора, които са такива, да, но ти имаш едни хора, които скролват и те гледат всичко нон-стоп. Различни неща, нон-стоп. Да. Тук ми е смешно, тук ми е тъжно, тук ще гледам този филм, тук няма да гледам филм, ще гледам сериал, тук 15 секундни рилчета, 30 секундни рилчета. Как да му задържиш вниманието на този човек за час и половина, 2 часа, 3 часа, 4 часа? Да. Нали, защото има супер дълги постановки и ти са наистина как да го... Аз ги виждам, те започват да си цъкат на телефона, да виждат колко е часа, в антракта се скролва. Да, заради навика. Това е друга по-голяма тема и тя е за намаляващото време, в което хората могат да се държат фокуса. Да, ама то е заради друго, защото, нали, да, ние казваме, той има супер много събития и публиката е една и съща. Да, защото другата половина от публиката си гледа в телефона. То даже не половина, и не ходи. Другите 70% или 60%. И не ходи на нито едно събитие. Но, понеже отиваме почти към 35 минути. Добре, ма трябва да кажем все пак какво сме научили от досегашния ни път. Първото, което преди да кажем какво сме научили, аз нищо не съм научил, но преди да кажем какво сме научили, една сентенция за това, което говорихме преди това. Ако имате приятели, артисти, без значение, музиканти, актьори, художници, писатели, подкрепяйте ги. Не струва много. Направете си така, ако искате даже един буркан с 10 левчета на месец, които са достатъчни да подкрепяте приятелите си, които се занимават с изкуство. Естествено, стига да ви харесва тяхното изкуство. Сега никой не е длъжен никого, но според мен е важно, защото иначе Лени Кравиц не е станал Лени Кравиц, така. Ами, ти какво си научила? На първо място, не бива да очакваш да получиш подкрепата, която си очаквал от близките си хора и близкият ти кръг. Защото ти си казваш, добре, аз като направя това представление, ще дойда да ме гледат, той, защото те са ми най-близки и това ще ми е опората да продължа. Не, няма да дойдат, няма да стане така. В повечето случаи, така че това е първото. Да не очакваш да те подкрепят, ами просто да се хвърлиш в това и да се хвърлиш в процеса и да не чакаш одобрението или похвалата. Да, ако правиш или присъствието, дори присъствието им да не чакаш, защото... Да, ако това е двигателят ти да продължиш да правиш изкуство, по-скоро
по-скоро не бива това да бъде двигател за правене на изкуство. Да. Защото, да, надали го правят с лошо близките ти хора, но по-често те са последните, които те подкрепят. Не винаги. Друго, което си говорихме е след представление да не се търси мнението на хората. Да. Тоест, супер е естествено, че е хубаво да разберем какво мислят хората за нашето изкуство, но като приключи концерта или представлението, не е най-доброто нещо за един артист да направи да отида да пита какво мислиш. Да. Ако някой има нужда да ти каже мнението си за твоето изкуство, ще го направи. Или ако има човек в публиката, който нещо специфично искаме да разберем от него, нали, да получим не истинска, конкретна обратна връзка, нали, естествено може и е супер да отидем да питаме човек, който знае повече от нас, но нещо конкретно, а не просто какво мислиш. Да, за да е обективно това, което казва, защото да ти каже това е супер или това е тъпо, кое е тъпо? И кое е супер? Това означава, нали, като един артист, ако ти каже супер си, какво значи това? С кое съм супер? С това как изглеждам, с това какво говоря, с това какво създавам като изкуство ли? Да. По същия начин е и за представления, и за концерти. Нали, кое ти харесва? Как съм се облякал, как съм го изпял, как съм го изсвирил, как съм го изиграла? Нали? Но ако ти каже много си зле, кое е зле? Аз съм се научил с времето да не слушам двата крайни коментара. Нали, единия само ще те накара да се депресираш, другия ще накара да си надуеш егото без някаква особена причина. Да. И последно нещо, преди да свърши записа, е нещо, което и аз е добре да почна да прилагам. Преди концерт или представление с публиката минимален контакт, защото по този начин се разграничава артиста, който ще излезе да представи изкуството си, от това, че сме приятелчета. Да. И нали, ние сега ще си говорим, аз ще попея и после ще пак си говорим. Това общо взето от Силвия съм го научил или го уча все още. Това беше за днес. Подкрепяйте приятелите си артисти и ако сте артисти, не се обезкуражавайте, ако няма толкова хора, колкото сте очаквали. Да, благодарим ви, че ни гледахте. Абонирайте се за следващия ни подкаст епизод, който ще си обсъждаме пак такива теми. И си мисля, че готиното е, че ти се занимаваш с музика, аз се занимавам с театър и това са две изкуства. Имаме различни и еднакви гледни точки по някакви теми, така че да, може да правим съпоставка между две сфери в изкуството, което е готино. Да видим къде се засичат и къде се разминават. И какви са общите проблеми. И така, че ако имате въпроси, пишете в коментарите. Да. Дайте да си говорим, да си общуваме. Ще направим лайв някой път. Но няма да е сега. Да. Благодарим ви, чао!